Хепи! Чекай. Какой ты ниво? Трудно. Скампа. У мен въпрос. Отговор скажи кай. Аз не питам. Да, я... Аз отговарям. Нова Хагван! Дядото! Аре, то се залепи за мене. То си като на прасета, дето ходят с милачката. Ади де! Ама, то се залепи за мене. Чакай, дай ми такой се... Дръжи се ръката там. Моля, виж! Защо го слагаш? Марката да се виж. Защото цигара не ни показва. Чакай, цигара. То са... Абе, цигарите са То цигара. се залепи за мене, виж го! Виж го нещастника ми в устата. Ти, той е с погодов, нали? Да, бе! О, Тони! Ки. Не ти коръчка. Айде! Дай! Ето е на трето място ми са от най-долу нагоре, дето е трети. Май ще ти нещо да са такова нагоре. Не, Що? мисля. Чакай. Може още един път. Да! Но много ще поставя. Бутнах и малкия. Ако е още един път, то... Ау. То нещо тук трябва да Точно сложим. искам пак да се залепя за мен. Химикал. Колко да ползваш това химикал? Моня аз фръкнах някак. Сложи тук. Аз не става. Еми, теж. Това е последен път. Значи 10 по 10. Да. Много се. Уау! Да. Това е последен път. Беше странното. Айде, и ти го правим? И то се залепява, нече майко. Айде, не съм мърда. Айде, с дебеля ще играем. Дебелия. Няма да стане хепи, Дани. Няма да стане хепи. Опа. Май не трябваше да играем с дебелия. Защото не стана хепи. Той без това ми даде. А той дето трябва да се фърлиш някъде и Да. да спечелиш. То къде се пишеше, бе? Искам да напиша. Не знам. Телефона ми няма батерия. Голяма работа. Ай, бе. Нали може би аз ти трябва да напиша? Къде? Каквото искам. Ага. Аз чак сега разбирам на това място. Грам нивата на вената. Къде е? Това са всичките нива на вена. Ето. Което е играл ли? Вената, бро. Да. Силно скапани нива. Хапи. Не го за 3 секунди. Искам по-бързо. Ама чува се как да го отрежа, нали да се вижда само екран. Екрана. Че не ми харесва, че се вижда само. Не искам да играя на нивата на вената. Що? Не са забавни. Вината, на Винсто не искаш. Венци факир. На Винсто. Венци. Вино. Айде изиграй някой ниво, бе. Какво скучно стана? Нали? Полго мастер. Полго мастер? Свигери. Полгомастър 3000. Ще се прибиш. Аз съм полгомастъра тук. Какво направи, Дани? Какво така се играем? Ти си хакер. 10 дни. Хакер, Искам мафин, с дяден. дебелия. Ти не го играхме.
Ха. Това със всички няма идея да ги игра. Ха. Чер. Тоест няма да успее да се твърди. Виж ме машинката. Ти. То не е запомня. Правилно не е на салата. То защо не е навънка, бе? Аз не знае. Аз не знае. Искам това да играем. Искаш това да... След това да играем. Не, утре сме на училище. Не, утре сме на училище. Утре отново... Утре животът ни отново свършва. Вече не знам какво да го... Какво правиш? Не бързо, карай. Браво, бе. Ще се потрошиш детето. Ще си потрошиш детето. Не го. Как ще стигнахме до луната, бе? Не знам. През хепи пътеката. На детето вече му е хепи. На мен кръка ми път. Главата. Заде! Този брат на нещо. Ако ти си дете отзади и баща ти кара кака, така? Искаш ли пак да видя? Не. Хората тъпши. Кой ти? Нещо седем имаш. Да. Не можа да го видя. Майко. А, Аз вече имам лице. колко смешно изглеждаш. Ко прави? Не успейте, ма. Нямаш каска вече. Коста. Майко не знае, трябва да ходим. Май не прецаках. Прецака се. Самиче. Колко? Добре, не се смазваш ти, ами детето. Не сега слипа. Той е много дълъг славност. Айде 10 минути. Свърши. Хубаво. 3 минути имаш. Изиграй най-готин. Това. Хапи. Какво? What? Той е готин. Виж дебелия. Дебелия. Да ти си кошар. Аз съм кошара. Кошар, се казва. Отиди при дебелия да му фаниш шумката. Как се играе ти, бе? Да. Не мога обаче тук да правя нищо. Отиди при дебелия. Как? Дай да видим. Давай, бе! Костя, тук е. Ето виж как се отива при дебелия. Отиваш при дебелия да се подскочи. Дебелия! Ще скочим върху дебелия. Минус един живот, минус два живота. Умираш. Няма да умра. Трябваше да вземаш. Стотинките ли? Отиваме през стотинките. Няма ти, внимавай да това. What? Що виждаш? Просто тук да играя. Тук се вижда хубаво. Как се изкачи това, бе? Аз чуя как се изкачи. Ще се прибиш. Какво правиш сега? Ти вън горе? Много смешно ти вън горе, ама. Пускам си. Качай! Дай скачай. Качай, дядо Ди. Удари дебели. Вау, то така. Сега ще му вземеш шумката и ще я пуснеш на твоя угъл. Разкривам такова. Не взима стотинката, че ще се прибиш. О! Ще има стотинка. Дебела, ще взема шумката. Не ме Шумка!
Сейчас надо же шумка. Надо же много забавно. Да. Нема материя. Опа. Хочешь снимешь как продумаешь? А, кутимовый Джон. Джон Сина. Тимми! Тимми! Тімі та убив. Добре, з того приключимо відео. С Дані, който губил дете. Тімі. До. Карачи!